Твой друг. Гасиш. Една по-къна музика. По-силна музика, да. И си поеха със своя друг. Поеха със своя друг. И си поеха със своя друг. И си поеха със своя друг. И си поеха със своя друг. Друг, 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 друг. Не казах нищо. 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 Чий беше този глас? Чий беше този глас?
Добре. Добре дошли в Next TV! Electric Force Crew! Това е! Ако можете и всички зрители да дойдат тук при нас, ще бъде още по-весело. Сега да видим дали ще седнем, ще успеем някъде да седнем. Разбира се, винаги има място. Момчета, така, супер, много готино. Пепи, заповядай. Electric Force Crew. Къде е обаче другия микрофон на подвижния? Забравих да го взема в бързината. Благодаря на Етиен. Много се радвам, че сте тук в Next TV, момчета. Electric Force Crew, колко години вече? Над 20. 20 години! Над 20. Тук сме дошли цяла армия от Electric Force. Абсолютно. От най-малките, които най-малки е на 6. Кой е на 6? Как се казваш? Ерик. Ерик! И вече танцуваш? Много добре! Направо си перфектен. Ти как се казваш? Ради. Ради, ти на колко години си? Ади. Ади. Ади е на 9, така. А ти как се казваш? Саша. Ти се казваш Сашо. Супер. Много се радвам, че сте тук. На този микрофон има ли някаква батерия? Има батерия, вече работи, всичко е наред. И така, 20 години. 20 години, дълъг път. това са представители на различни поколения. Ние сме най-старата школа, която не е прекъсвала да функционира. Тук видяха нашия сайт. Зрителите могат да се Да, след малко ще го покажем сайт, абсолютно. Работим с деца, почваме от 4 годишни нагоре. Минаваме през Electric Force Kids, детския състав, Electric Force Prince със следващото възрастово той ниво. нещо иска да каже. Аз почнах на 4 да играя. Преди 2 години още на 4 си бил. Да. Кой те запали по танците? Откъде видя? Видях, мама ми каза за тях. Танцувам вече от 2 години. Браво, и си много добър! Поздравяваме те! Супер, ти от колко години танцуваш? Аз започнах на 8. На 8, а сега си на 9. На 9. Браво, значи от 1 година си. Харесва ли ми момчета? Да. Харесва ви? Да. Добре, какво дават танците на всички тези хора? Защо не са навън по улиците? Защо не бездействат? Защо не се прозяват по пейките? Радост. Може да питаш директно всеки от тях какво му дават танците. Мисля, че те са страшно запалени. Не спират. Ние сме 5 дена в седмицата, но всеки различно посещава школата. Имаме доста голяма история, може да се прочете в интернет за нас. Чували се Electric Force Prince, следващото поколение. Това са тинейджерите. Ели Сашо, Виктор, Неда, Линкълн, Кало, Закс. Имаме международни гости, членове. Това е Апо, той е от Турция, 4 години. Здравей, Апо, hello, Апо. Ти говориш български, предполагам. Да, малко разбирам. Апо, ти откъде се появи? От Турция? Турция, да. Какво правиш тук в България? Аз съм студент тук. Студент? Как откри школата на момчетата? Не разбира. Breaking School. Аз знам, Пешо беше в Мармарис 2009. И след това от Фейсбук аз дойдех тук, София, и говорих с Пешо и така. И Пешо каза да. Много готино. И така имаме нови попълнения. Основният състав е Electric Force Crew, но всички сме познати като с това име. На практика Electric Force цял клуб. До мен е Жужирок, той е от предното поколение, едно от най-допренеслите, нали, за нашата популярност. Ние стигнахме на световни финали преди години, още бяхме първата българска група, която излезе. Нали, той е наш гост, той живее извън България, в Лондон е доста... Аз говоря български. Ти говориш български. Ти живееш в Лондон? Да, вече от 6 години. Как и там? Добре, не се оплаквам. А с танците оставя ли ти време?
Ами да, гледам така да си подредя нещата, за да имам време за всичко. Идваш често тук, време на време? Да, прибира се Участия, често. изяви. Айде да се върнем в началото. 94-та значи е било, така ли? Правилно ли смятам? Точно така. 94-та, едни така малко мрачни времена, но пък много силни за музиката и за изкуството, за танците изобщо като цяло. Много силни за хората, които имат желание да се изявяват и изобщо да дълбаят в някаква област. Нямаше интернет като сега. Информацията струваше много усилия. Така е. Но пък сладостта от това да постигнете нещо беше много голяма. Значи, представете си, 94-та година няма интернет, няма комуникация, не знам как са се намирали тогава. Вие всъщност колко човека започнахте школата, Electric Force, школата по-късно? Ние започнахме двама, след това направихме група от 4-5 човека, едновременно започнахме да водим школа и така нататък. Нали, Жужу може да каже, нали, за неговите впечатления. Той се появи 98-9-та. Значи, 99-та края. Година ти ги видя момчета, какво си каза? Откъде ги набеляза? Първото място, което ги видях на живо, беше в читалище Стефан Караджава Хаджи Димитър. Там е бившата школа на X-Energy Crew, които тренираха тогава. И после същата вечер не можах да спа. Смисъл, това беше нещо невиждано до сега. Смисъл, едно е да го гледаш по телевизията, друго е съвсем, нали, на живо, като видиш тези движения са извънземни. И се запали... Да, и оттам нататък, да. Супер. Бърз поглед към сайта, да видим какво се случва там, как могат да ви намират потенциални кандидати, хора, които ги сърбят ръцете и краката и телата и искат да пробват. Ами в момента детската школа се развива с много голям успех. Ние правим вътрешни състезания. Основно сме за универсиада, но имаме школа и в студио Dance Zone. В сайта могат да намерят информация хората. Има така ето накратко кои сме ние и какво правим. Добре, какво се случва с един нов човек, който идва? В смисъл, идва някой при вас, отваря вратата, здравейте, искам да се включа в школата. Как стават нещата? Ами тестваме веднъж, общо взето, или дори 2 часа тестваме дали ще се почувства добре детето, дали ще му хареса. Знаеш, че децата сменят, нали, своите интереси много бързо. Ти смяташ ли да се отказваш от танците? Не. Постоянен ще бъдеш, нали? Да. Браво, страхотно. И обещаваш ли, питат тук отзад? аз се надявам никой да не се отказва от тях от танците. Надявам се те да продължават да ни подкрепят, да бъдат част от нашия състав и да продължават да дават, нали, от себе си на тези, които пък са след това, тъй като поколенията минават. Се предава вълната, се предава енергия. Да се предава някаква енергия, да се предава мотивация, история и да има много позитивна енергия между хората в различна възраст, които са в нашата зала. Ти как успя да съхраниш тази светлина в себе си? Каква е тайната? През годините. Ти си човек слънце, всички те познават, харесват, обичат не случайно. Ти си посланник на светлината чрез танца. Много различни хора видях, много различни характери, съдби, поколения. Нали, както музиката се променя, така и танците и хората малко се променят. Но мисля, че всеки трябва да остане с едно широко сърце, за да може да приема нови хора и да дава от себе си на всички около него. Супер. Бърз поглед и към Фейсбук страницата, където могат да ви намерят Истината е, че музиката е водещото и ако съхраниш любовта си, ти да се наслаждаваш на музиката, да успяваш да интерпретираш танца, било то по-олдскул или по-модерно, ти оставаш в нещата, ти продължаваш, нали, да живееш с тази култура, с това изкуство. Това е цената обаче, която се плаща, защото това са усилени тренировки, особено ако искаш да бъдеш про. Това са, може би, контузии, опасно ли е много? Време. Време. Както с всичко, време, да. Но по-добре да си вътре в залата, да танцуваш и се радваш на музиката, отколкото да си навън и да се чуеш какво да правиш. Точно така. Предполагам, че много хора са намерили убежище и са се откъснали от проблемите или са успели по някакъв начин да ги решат on the dance floor. Залата е място, на което човек може да се отпусне, да се остави на музиката и по този начин да се почува активно. Има ли някаква дата, в смисъл школата непрекъснато ли е с отворени врати към нови и нови попълнения? Хора, които искат? За сега да. За сега да, но с големи групи от деца трудно се работи, така че има някакъв лимит. Състезания. Има ли в България достатъчно състезания? Явявате ли се на някакви състезания? Тук или навън? Има, просто избираме кои са подходящи за нас, избираме кои са позитивни. Истината е, че ние успяваме и вътрешни състезания да правим за деца, даваме награди по този начин. Кога е следващото състезание?
В началото на годината, надявам се. Абсолютно началото на годината. Те са вътрешни, импровизирани, правим ги, за да може децата да се учат да правят изпълнение така, както показаха преди малко. Браво. И да имат някаква конкурентоспособност. Все пак танцът има участие състезателен характер. Така че импровизираме. Вие готови ли сте да се състезавате вече? Има ли състезания за по-малки деца? Да, вече има. Вече има. Ти ходил ли си на състезания? Много си ми интересен. Такъв малък с тези големи сини очи. Ходил ли си на състезания? Не много. Не много, а искаш ли да се състезаваш? Да. Браво. Ти си почти готов, аз те видях, направо си страхотен. Момчета, голямо благодаря, че споделихте тази хубава енергия с нас, с хората, които ни гледат в момента. Next TV е отворен и ще продължава да ви подкрепя във всичко, което правите, така че ако имате нужда от партньорство, от някакъв big shout, ние сме тук за вас. А на мен ми е особено приятно да ти стисна ръката след толкова много години и да ти благодаря за това, че си тук в България. Аз благодаря, че има ентусиасти и хора като те, които да правят такива предавания. Аз си спомням, нали, още в предните телевизии. В ММ и по награди сме правили страхотни неща. Изживяването е страхотно. Надявам се всички, които сме тук, да се го почувствали и да бъдем гости отново. Бокс TV е плътно зад вас. И да ви пожеламе весели празници, разбира се. Така да бъде. Весели празници. Ние сега преминаваме към моята любима рубрика Planet Next, която ви показваме артисти от цял свят, независимо дали рисуват с боя, дали танцуват, дали занимават с фотография, видеорежисура или паркур, както в случая. Гледаме Planet Next и продължаваме след това с Next TV.